5 очаква своя ред, защото в това шоу всеки може да заблести. Звездите в нас! Най-голямото музикално приключение в ефира тази есен. Неделя от 20 часа по Нова. Казвам се Памела Куманова, на 24 от град София. В момента съм по майчинство, имам 2 момчета. Тото, ти знаеш ли, мамо, че ще ставам звезда? Ще пея и ще танцувам. Хана! Таеквондото е един много хубав спорт, който те учи на самодисциплина и може би вече 5 години тренирам таеквондо. Таеквондо? Ще иска да ни бие. Мале, не. Ще падна преди това. Те на таеквондото са много възпитани, няма ни бие, не бой се. Аз съм голям фен на артиста, който ще имитирам. Тя е една страхотна дама, която зарежда с позитивната си енергия, с това, че има страхотен глас, страхотна аура около себе си и се надявам аз да създам точно това и да впечатля феновете и така както тя впечатлява всеки един от тях. Аз съм Нели Солакова, на 22 години от град Пловдив. В момента това, което правя, е да съм инфлуенсър. Давам пример на хората с това да правят това, което обичат и това, което харесват, без да се съобразяват с хорското мнение. Освен инфлуенсър, аз съм бивш татуист. Реших да направим тая звездичка, за да оковечим момента и това, че се впускам в това ново приключение за мен. Аз съм първата българка, която успя да донесе на България титлата Малка мис свят от Анталия. След мен няма друго такова момиче, което да е донесло такава титла. Аз съм вечна и безкрайна. От кожата му. Аз съм Теди Русева, Тиара и съм родом от Бургас, но живея в София. Последните 11 години съм асистентка на илюзиониста Зайн и сценичният ми псевдоним там е Тиара. В свободното си време обичам да ходя на йога и да правя глицеринови сапунчета за деца с играчка вътре, за да може детето да се учи да си мие ръцете. За предаването съм подготвила специално сапунче, защото все пак това са звездите в нас. Образът, който ще представям, е много див, много енергичен. Бионс. Това ще е мъж много див, много енергичен. Или Тина Търнър. Да, нещо такова ще е, колко да е див. Избрах този образ преди всичко, за да избягам малко от себе си, защото вярвам, че актьорът трябва да може да влиза във всякакви образи, така че се надявам този образ да изкара и най-дивата ми страна. Дами и господа, да посрещнем отбор Тита! Всеки път с тебе ми е първа среща. Няма да го мислим, то си се усеща. Бенг, бенг, късай, късай. Бенг, бенг, късай, бенг, бенг, късай. Бенг, бенг, късай, късай. Бенг, бенг, късай, бенг, късай. Да е твоето парче, антилопа, дето ти го пя. Ами ти ще да помагай. То мина само инструментал. Ужас. И каза ужас. Ужас. И да, помагай. Тита, мале, ужас, Не знам дали ще има голяма знам. турцовка обаче. Много ми е интересно. Това няма да го забравя. Никой няма да забравя.
Ето това се казва изненада Тита ококори очи като анимационен герой. Тита, помагай. Следва, да, нали? Помагай. Ти помагаш ли? Така. Тита, какво става, бе, душа? Изненада ли си? Направо не знаеш къде се намираш? Тита, много си голяма вече, те имитират се. Смятай, много е интересно дали ще успеят да минат имитацията на Совка, защото нейната не може да се забрави, не може. Добре, сега, една млада майка, една бивша малка мис свят и една асистентка на илюзионист са избрали именно Тита. Да, но ще видим танца на антилопите след кратка пауза. Тита, искаш ли водичка нещо? Знам, че се развълнува, виждам направо. Здравейте отново, вие гледате Звездите в нас! Едно шоу от висша имитаторска категория. И още как, тази вечер отборите къртят. Видяхме Яко Рок и Дейвид Кавърдел. Видяхме Яко Латино и Шакира. А сега е Яко Ред на Памела, Нели и Теодора, които ще имитират чаровницата от журито. Тита! Яко! Да! Много яко. Искам да го клатиш, искам да си удря пода. Искам да го тръснеш да газира като сода. Все едно сме къщи, все едно сме кола. Начин е уреден, искам да си кола. Казва, че си страшен, на мен не ме е страх. Казва, че си мръсна, пак не виждам прах. Един път с мен ще поискаш и повторно. Идвам след пакет, съм не е отговорно. Всичко съм ти виждала, шкафче са блекалнята. Ела да се огледаш, имам огледа в спалнята. Трябва да си горда, не се закачам често. Няма да ти върна ресто. Каква си антилопа? Газела, пръсна дисплея и панела. Такава сочна, как да не опитам. Огледалото по цял ден питам. Само като те докопам, ме ти гарантирам. Да те клюпам и цеж да покривам. А каква си антилопа? Газела, абсолютният потоп. Ти си топ, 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 топ. Цялата си буря, цялата си огън. Веднъж запалена да те гася не мога. Телата ни говорят, чувам диалога. Искам да съм вътре, ти си ми берлога. Да ме въртят на пуста, не понасям. Не ме познаваш, ама знаеш коя съм. Почнахме от ниско, все едно, че сме на старта. Преди да продължим, искам да видя лична карта. Тая вече сме цяла бригада като студенти. Приземяваш готово, чувам аплодисменти. Като казах бенг-бенг, те се амбицира. Като казах къса, изкъса синджира. А каква си антилопа? Газела, да ти пръсна дисплея и панела. Такава сочна, как да не опитам. Огледалото по цял ден питам, само като те докопам. И ти гарантирам, да те клопам и сеждам, попивам. А каква си антилопа? Газела, абсолютният потоп. Ти си топ, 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 топ. Боже, ти стора е ясно, няма какво да те заплашвам. И като ми стане тясно, действам и бързо отпрашвам. Боже, ти стора е ясно, няма какво да те заплашвам. И като ми стане тясно. А каква си антилопа? Газела, да ти пръсна дисплея и панела. Такава сочна, как да не опитам. Огледалото по цял ден питам, само като те докопам. И ти гарантирам, да те клопам и сежам, попивам. А каква си антилопа? Газела, абсолютният потоп. Ти си топ, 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 топ. Топ, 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 топ. А каква си антилопа? Абсолютният потоп. Ти си топ, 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 топ. Аплодисменти за Памела, Нели, Теодора и отбор Тита. Браво, момичета! Браво! Една антилопа, една газела и една импала.
Как се чувства? Малка мис Свят. Може ли да видя татуировката? Наистина ли си я направи? Ето я звездичката, да. Разбира се, това ще ми е супер як спомен. С кого сте тук, момичета? Аз съм тук с, мога да я нарека свекърва ми, макар че ми е по-скоро приятел. Много добро начало с свекървата. Нека да започнем с свекървата. Къде е тя? Вие ли сте свекървата? Изправете се да ви видят. Вие сте най-прекрасна свекърва. Гледай какво става. Така е. Я да видим на тениската. Може ли да се завъртите цялата група? Боже Господи, звездите в нас! Само по нова, браво! Толкова младо предаване, а вече имаме такава фен база. Как намерихте изпълнението на Нели? Тя винаги е била най-добрата. Да. Винаги е била много уверена и знаем, че ще продължат целият отбор напред. Страхотно се справи, а как възприехте фразата "ще ти пръсна дисплея и панела"? Това е поезия. Не за телефона. Песента е, да. Нали? Нормално. Да. Това са модерни неща, модерни термини. Супер. Ние сме модерни хора. Вие сте модерни хора. Аплодисменти за най-яката свекърва. Браво! Ей, така е, трябва да се подкрепят. Аз нямам търпение да чуя и какво ще каже Тита. Ами, за този отбор. Много сте красиви. Много сте красиви. Аз не знам просто откъде да започна. Абсолютно докарахте на хакания маниер, който ми е присъщ в клиповете. Нели, ти си хванала най-якото движение в цялата песен. Това дори Софче ти не го хвана. Това цак, цак. Ама аз сега слушам какво казваш, ама аз малко тук като ревно се явява при мен, защото мене на капките ме караха сама да изиграя спалната, клетката, огледалото, да пълза на разни години, да пълза и Рачко вика като ранена антилопа вече. И се надявах тук от трите да го видят цялото това шоу. Ама вижте, бяха като отбор. Като отбор, да, стояха много, бяхте уникални момичета, но аз казвам, нали, малко, че ревнувам, че не го изиграха всичко това нещо, нали. Исках да го видя, нали. Перуката, яката, короната, на мен беха слагали. Беха ме направили едно към едно като те. И викаше: Тита, помагай! Да, и викам: Тита, помагай! Толкова се бях изморила. Те се доближават много повече, няма да ми се сърдиш. Ти си уникална, обаче... Много се доближават, много са слаби. Удоволствие беше за мен да ви гледам. Наистина много ме очаровахте, много ме изненадахте. Прекрасни сте, много сте хубави, много сте танцовални. Както бяхте така на тази песен, искам така да сте и в живота, защото, както разбрахме, и трите се занимавате с съвсем различни неща. Пожелавам ви от тук само напред и нагоре със същия хъс, със същия стимул. За мен беше удоволствие да ви гледам. Благодаря. За нас много диви. И гатеви. Вики, добре, Дони. Добре, Дони. Вие с тейквондото, Памела, говорим и на вие, за да не ме биете след това. Справихте се чудесно. Що се отнася до вас, Теодора, вие пък може да направите така, че да изчезна, защото сте асистент на илюзионист. Обичам много да ме режат при всички положения. През кръста, разбира се. Но за мен Нели беше абсолютно съвършената имитация. Нелката, да. Ами много рядко в това шоу се случва някой да пее по-хубаво от оригинала. Очаквам Тита да влезне и в учебниците по музика скоро, след като вече имитират Дони. Ние какво правим? Точно с този текст ще влезе. Така че да сте живи и здрави, момичета. Благодарим ви за спектакъла, който ни поднесе. Благодарим на журито. Да благодарим и на отбор Тита, на Памела, Нели и Теодора. Браво, момичета! Браво, антилопи! Благодарим ви! Аплодисменти за тях. Заповядайте. Да ти пръсна дисплея и панела. Такава сложна, как да не опитам. Огледалото по цял ден питам. Здравейте отново, скъпи приятели! Вие гледате финалните минути на третия епизод на най-голямото музикално приключение в ефира тази есен. Звездите в нас! Тази вечер видяхме невероятни отбори. Всички заслужават да продължат, но не всички ще продължат. Журито ми се вижда притеснено. Колеги, как мина обсъждането? Големия въпрос, който ще ви задаваме няколко пъти тази вечер. 2 или 3 отбора ще продължат. Много трудно, но си...
големи скандали, бе. Големи скандали. Текме да се оскубим и отгоре и отдолу всичките. Обаче някои неща надделяха, някои от актьорите, от певците, разбира се, те професионално се занимават с музика, но те показаха, освен певчески данни, много актьорски и имитаторски заложби. Това гледахме. Отбор по отбор ги обсъждахме. Всички, излишно да казвам, че всички заслужават. Всички бяха много харизматични, много им отиваше тази сцена. В принцип, аз тук всяка неделя седно съм си на концерт. Много хубаво. Всички са много уникални. Вие седно сме на концерт, не е седно, то си е шоу. Точно така. Да, вълнувахме се, усмихвахме се, изненадвахме се. Щастливо ни беше и дай Боже така да върви, защото много ни хареса. Днес имаш и отбор, Тита. Имаше, да. Как си вълнуваш се? Вълнувам се много. Аз още ме държи емоцията, защото те пък наистина много добре се справиха, но имаше и други, които също много добре се справиха и влязаха в образите на съответните звезди. Направиха, освен вокална имитация и движения, и изобщо цялата енергия ни предадоха тук на сцената. Изобщо много трудна вечер. Смятам, че това е най-трудната вечер до сега и наистина всички сме много притеснени. Но аз наистина искам да благодаря на всички участници, защото магията, която сътвориха днес... Направиха голямо шоу. Направиха голямо шоу. И за зрителите, надявам се, и пред телевизорите, и тук за хората, които са дошли в залата да ги гледат. Ами направо Лас Вегас, бе. Аз го казах по някое време. Сега ще имате възможност да им благодарите. Време е да ги поканим на сцената. Да видим 5-те отбора отново на тази сцена и да ги посрещнем на крака. Аплодисменти! Отбор Бруно Марс! Отбор Дейвид Ковърдейл! Отбор Шакира! Отбор Селин Дион! И отбор Тита! Бурни аплодисменти за 5-те отбора тази вечер! Желаем ви успех и очакваме решението на журито. Уважаемо жури, въпросът, който цяла България очаква от вас, т.е. иска да ви зададе 2 или 3 отбора тази вечер. Това беше страхотна вечер. Аз ще се заема с задачата да обявя резултатите. Всички бяха толкова силни, че разбира се, че най-логичното нещо беше да пуснем 3 отбора. Но надделя идеята да оставим все пак тази възможност, тази наша възможност да пуснем трети отбор и в оставащите 3 квалификационни кръга. За това, макар и много трудно, взехме решението да не продължат само 2 отбора. От тук насетне трябва да кажа най-важното нещо тази вечер. Тази вечер имаше безапелационно изпълнение. Да. Това изпълнение то беше на световно ниво. Това изпълнение ни развълнува всички, страшно много. Това изпълнение не подлежи на никакви критики. На никакви коментари. На нищо, освен да кажем, че във всяко едно подобно шоу, където и да е по света, това изпълнение ще да бъде адмирирано по същия начин. Затова първите, които продължават тази вечер, безапелационно, това е отбор Селин Дион. Браво! Поздравления за отбор Селин Дион! Аплодисменти страхотни! И? Остават 4 прекрасни отбора. Всеки от тях беше много добър. Всеки от тези отбори. Всеки един от тях, може би в друг концерт, би продължил напред също толкова безапелационно. Отбор Ковърдейл, вие ни върнахте далеч назад в едни години, в които просто всички слушаха това.
всички, поне от моите компании. Това е единственият от всички отбори, където бих се чувствал адекватно и бих пял с огромно удоволствие с всеки от вас на сцената. При вас проблема беше, че нямаше 100% имитация. Защо? Защото вие, и това е добрата новина за вас, сте абсолютно завършени изпълнители. Да. Прекрасни при това. Шакира, откъртихте ми главата. Вие бяхте толкова цветни, толкова прекрасни на сцената. А усмивката ми не можеше да бъде отлепена. Повярвайте. Дори да се беше случило нещо неприятно с самия мен. Просто вероятно ще си отида с огромна усмивка. Тук съм още. Но при вас имаше един друг проблем. Това проблем беше, че стърчеше Йоана. Ама стърчеше пред вас. Безапелационна имитация на Йоана. Танците бяха съвършени. Просто беше прекрасно. При другите две имате какво да работите, разбира се. Бяхте наистина много, много сладки. Отбор Тита. Вау. Вие наистина дигнахте градуса на купона тук. Красиви, секси, прекрасни. Енергия на сцената. Не отлепихме очи от вас. И все пак отново една стърчеше. Тази една беше Нели. Нели, ти продължаваш да си мис. От малка вече си голяма мис. Просто прекрасно. Отбор Бруно Марс. Вие бяхте много, много, много близо до образа. При вас има двама прекрасни певци. Прекрасни. Между вас, прекрасните певци, има един, който ви догонва. Вие бяхте прекрасни двамата в периферията, а той е доста далече от вас. Тук имаме друг проблем. Двама стърчащи напред и един, който е доста назад. Този един е, обаче, смело мога да кажа, много симпатичен и много догонващ, поради спорта, който практикувал или практикува още. И е добър артист. Да, добър. Вие чудесен. Той не е певец като тях, но много артистичен. Да. Има 4 отбора, които са прекрасни и всеки обаче от вас има нещо да направи в детайлите. Нашето решение се опира колкото на логика, толкова и на нашите сърца, които тук се обединиха в едно. Първият отбор, който напуска това състезание, Ковердал, за нас беше чест. Уникални бурни аплодисменти за отбор Дейвид Ковердейл. Заповядайте, момчета. Страшни бяхте, много добри. За последно. Много добри. Аплодисменти за тях. Браво и успех. Останаха 3 отбора. Един от тях ще продължи, а другите за наше, повярвайте, най-голямо съжаление, ще си тръгнат. Колебаехме се много, но сърцата ни казаха, че отборът, който трябва да продължи, е отбор Бруно Марс. Това сте вие. Аплодисменти за отбор Бруно Марс. И за отбор Тита. И отбор Шакира. Бурни аплодисменти. Отбор Шакира и отбор Тита. Заповядайте. Момичета, благодарим ви за настроението. Страхотни бяхте, много усмихнати, Заповядайте много тук на сцената. талантливи и много заредени. Отбор Бруно Марс. Отбор Селин Дион. Аплодисменти за отбор Тита. Браво, момичета. Супер се справихте. Браво. И за финал да благодаря на всички вас, които гледахте предаването, пишехте ми мили съобщения и бяхте с мен на лайв, за да го гледаме заедно. Благодаря ви за подкрепата.